Здравейте на 8 декември. Честит празник на всички настоящи и бивши студенти. Да си изкарате добре. В началото обаче започваме с работа и с един час, в който ще бъдем заедно с гостите и с темите, които избрахме за вас днес. В първата част на предаването ще ни гостува Емануел Кордюляни. Тя е режисьор и е за трети или за четвърти път в Стара Загора, мисля. Заедно с Силвия Дончева, която е преподавател в езиковата гимназия в Стара Загора и ще превежда този, надявам се, добър разговор, който ще се получи. Във втората част на предаването очакваме богословът Стефан Стефанов. Той е преподавател в педагогическия факултет на Тракийския университет. Ще говорим за студентите днес, в какво вярват и ще отделим време, разбира се, за предстоящия избор на Старозагорски митрополит. Останете с нас до 10. Сега започваме с нашите гости в студиото. Добре дошли отново в Добро утро, да. Добре дошли в Стара Загора отново. Благодаря. Да кажем поводът за присъствието ви в Стара Загора, театрален стаж. С участници, които са избрани по какъв начин? Avec des participants qui sont choisis de quelle manière? Pourquoi? Alors, les participants sont des enseignants français. Всъщност, участниците са преподаватели по френски език. Ce stage est proposé à la fois aux Français qui enseignent le français en Bulgarie. Този стаж се предлага на французи, които преподават френски в България. Et aux professeurs bulgares както и на български учители, които преподават френски. Même si peu d'entre eux sont aussi courageux que Sylvia Doncheva. Макар че малко от тях са толкова смели като госпожа Силвия Дончева, т.е. моя милост. Мерси. Qui est notre unique spécimen cette année de professeur bulgare dans le cadre de ce stage. Която е единствения представител на български учител в този стаж тази година тук. Le but de ce stage, c'est de préparer le festival de théâtre francophone lycéen. Целта на този стаж е да подготви фестивала на франкофонския училищен театър. En tout cas, ça, c'est le but officiel. Това е официалната цел във всеки случай. Неофициално? La non officielle. Alors, ce qui est non officiel, това, което е неофициално, c'est tout ce qui se passe à partir du moment où on décide de faire du théâtre. Е всичко, което се случва от момента, в който решим да се занимаваме, да правим театър. Surtout avec des personnes qui sont, de par leur métier, aussi un peu des acteurs. Които има предвид участниците, които все пак в работата си са повече или по-малко актьори, има предвид учителите. C'est-à-dire les professeurs, les journalistes. Учителите, журналистите, знаеш. Очевидно няма обаче много български учители, които да се осмелят да съчетаят и двете неща. Évidemment, il n'y a pas beaucoup de profs bulgares, qui s'osent à participer à une telle chose, à un tel projet. Oui, alors je me moque un peu en disant que les professeurs bulgares ne sont pas courageux. Шегувам се малко, нали, казвайки, че българските учители не са смели, нямат толкова кураж да се включат. En fait, les professeurs bulgares ont un emploi du temps plus compliqué que les Français qui viennent pour un an enseigner le français. Всъщност, учителите българи, които преподават френски, имат друга заетост на времето, различна от тази на французите, които преподават френски в страната. А вие това как се също се включихте? отразява. Просто имах този шанс. Ще използвам възможността да благодаря на госпожа Николова, на Нирина, може би. Не знам, случи се много набързо. Аз имам желание, занимавам се и в училище с нашата трупа, която ще участва и е много добра. Доказала съм многократно. Да. Знаеш. Да, надявам се тази година пак да отнесем някоя друга маска. От тези 2 дни, в които беше на този workshop, да го наречем, стаж, да. А ла франсеза. Нещо, което да те впечатли, шокира, нещо различно, нещо ново. Всичко ме впечатли. Първо Емануел, тя е невероятна личност, нали? Тя има такава харизма. Шанса да общуваш с младите французи, които учат младите българи на този хубав език.
да се докоснеш до театъра, да те качат на сцената, не е малка провокация. Много е интересно. Само ще ми се да още повече. Само интелектуална ли е или има и физическа провокация? Има и физическа, плюс малко е студено, когато се слезе долу, нали. И горе, когато работим в залата на Захари Княжевски, сме в библиотеката, може би трябва да уточня. Много е приятно, разкошно е. Говорим си, че провокирате участниците не само интелектуално, но и физически. Les participants, pas seulement intellectuellement, mais aussi physiquement. Oui, le principe du stage, c'est qu'ils passent sur scène. Идеята на стажа е да минат през сцената, така или иначе. Et aussi d'établir des parallèles entre l'enseignement et le fait d'être sur scène. И да намерят сами за себе си паралели между преподаването и сцената. Oui, tout à fait. Усещат ли веднага магията на сцената? Est-ce qu'ils sentent tout de suite la magie de la scène, du plateau? Alors, si je trouve le bon exercice, oui. Ако намеря доброто упражнение, да. Значи зависи от вас. En fait, ça dépend de vous. Oui. Да. C'est moi la spécialiste. Аз съм специалист. Да, трябва да кажем, че всъщност Емануел Кордоляни работи не само в България, тя работи и във Франция. Тя поставя пиеси, които са изключително интересни, новаторски, много докосващи. И, както каза Силвия Дончева, тя притежава изключителна харизма. Може би и на екрана може да го усетите, както и на живо. Да, така е. И това, което сигурно... Имате ли усещането, че участниците малко се притесняват от вас? Изпитват респект? Peut-être c'est pas la question pour toi. Не знам. C'est un très très bon groupe cette année. Това е една много добра група тази година се е събрала. Ils sont très enthousiastes et curieux. Много са ентусиазирани и любопитни. Et c'est une grande chance d'avoir un professeur plus expérimenté, toi en l'occurrence. И е шанс да имаме учител, който има и повече опит, има предвид мен, не знам защо. Je pense qu'ils sont, pour les plus jeunes, plus déroutés, surpris que subjugués. Subjugué, c'est tu sais, quand tu tombes amoureux comme ça, love at the first sight. Coup de foudre, ils sont un peu comme ça? Non, je veux dire qu'ils sont plutôt surpris. Те са по-скоро изненадани, отколкото шокирани или като нещо от сорта на любов от пръв поглед, като такова чувство. Не. Изненадани са много, да. Какво, всъщност, може ли някакъв кратък пример от задача, която им поставяте? Est-ce que tu peux donner un petit exemple, un extrait d'une tâche que tu poses pendant le stage? Oui, hier. Да, вчера, например. J'ai fait pour la première fois un exercice avec eux. За първи път правих един вид упражнение с тях. Je leur ai demandé de faire une antibiographie. Накара ги да направят една антибиография всеки за себе си. Je pense que tu peux expliquer mieux que moi. Ouais, c'était très intéressant en fait. Трябва да опишеш нещата, които не си и които не обичаш, използвайки положителна форма. Примерно, обичам лицемерите, обичам да ме лъжат от сорта. Или аз съм старец или старица. Разбираш, трябваше да бъде абсолютно противоположното. Голямо предизвикателство беше. Наистина провокацията беше град.
Сериозно, да кажем. При това ние сме много различни, защото, si tu me permets juste d'expliquer un peu du groupe, защото някои от участниците са с руски произход, с румънски, така че доста интересна групата, но все пак те са учили във Франция и затова са преподаватели в България, но като произход единия французин наполовина е ливанец, другата французойка наполовина е португеза, португалка, така че сме, може да се каже, леко интернационално, славяните добре сме представени също. А влияе ли тази националност? Произход? Да. Влияе ли тази националност на чувствата и на начина, по който се представя? Est-ce qu'à ton avis, cette nationalité différente, quoi, influence la manière dont on se présente? Oui. Da. Oui. Mais je dois dire que une des raisons pour lesquelles j'aime venir et revenir en Bulgarie. Но трябва да кажа, че една от причините, поради които обичам да идвам и да се връщам отново в България. On s'en est déjà parlé. Вече сме говорили с теб по тази тема. C'est la façon dont je sens l'Europe ici. Е начинът, по който аз чувствам Европа тук. Et une fois de plus, ce stage и още повече този стаж nous met au cœur de la fabrique de l'Europe. Ни поставя в сърцето на Европа. Сега видях, че всъщност променя ли се нещо в Европа, идвайки примерно след 2 години или след 3 години, нещо което да сте усетили различно? Qu'est-ce que tu sens de différent en venant Света се dans променя, 2 ans? как се променя Европа? Comment se change Europe et on t'envie que le monde se change? Je pense que malheureusement le monde n'est pas très raisonnable en ce moment. Мисля, за съжаление, че светът не е много разумен в този момент. Dans la tristesse et la violence de l'actualité de ces derniers mois, de ces dernières années. В тъгата на последните, как да кажа, събития, които се случват тези последните години. Vivre des moments comme cela. Да изживееш момент като този в тази действителност. Dans l'enthousiasme de l'Europe. Дава ентусиазма на Европа. De la rencontre. Да я срещнеш. De l'apprentissage mutuel, de l'échange. Става въпрос за едно взаимно изучаване, за един обмен. C'est un luxe. Това е лукс. Et ça prouve une fois de plus que le vrai luxe, ça n'est pas l'argent. И това доказва още веднъж, че истинския лукс, това не са парите. Ами, по всичко личи, но въпреки това трябва да кажем, че в България, ако трябва да погледнем и към България, видях какво сте поснали от първите 2 дни. Имате разкази в вашия блог. И ми направи впечатление колко различни неща чувствате и коментирате. Ce qui m'a impressionné et qu'est-ce que tu commentes, vous commentez des choses différentes. И един въпрос тръгва отново за България. Защо? Question pour la Bulgarie. Може би отговорът беше даден, де. Pourquoi? Да. Защо, какво? Защо тя тръгва за България отново? Такъв беше един пост. Pourquoi tu repars de nouveau pour la Bulgarie? C'est ça la question en fait qu'elle te faisait. Je ne sais toujours pas. C'est peut-être pour ça que je reviens. Никога не знам. Може би затова всеки път идвам, за да разбера. Je pense que quand on aime, мисля, че когато обичаме, on ne sait pas pourquoi on aime. Не знаем защо обичаме. À partir du moment où on sait pourquoi, c'est horrible en fait. И от момента, в който знаем защо, всъщност това е ужасно. Personne ne veut être aimé pour une raison. Никой не иска да бъде обичан за някаква причина. S'entendre dire je t'aime parce que tu es belle. Тоест от сорта обичам те, защото си красива. Et c'est tout. И това е всичко. Ou parce que tu es intelligente. Или защото си интелигентна. Ou parce que tu es la mère de mes enfants. Или защото си майка на децата ми. C'est supportable que si c'est un aspect de la réalité, mais pas toute la réalité.
Това е само един аспект от реалността, но не цялата реалност. Il y a de très nombreuses raisons pour lesquelles je reviens ici. Има безброй много причини, поради които аз се връщам тук. Les amis. Приятелите. La langue. Езикът. Les poètes. Поетите. Les montagnes. Планините. La relation des Bulgares, du peuple bulgare avec sa poésie et sa nature. Отношението на българския народ към поезията. Към поезията, да. En dépit de tout le vernis très laid que le néolibéralisme est en train de mettre partout dans ce pays, comme dans toute l'Europe. Въпреки просто тя все едно го вижда под прослойката на неолиберализма, който вече почва да властва навсякъде. Il y a cet attachement viscéral ici des gens pour la montagne viscérale, c'est du ventre, tu sais. Има тази привързаност на българския народ към планината, примерно, нещо, което тя много цени. Много важно за мен. Какво ви дава това? Променяте ли се всеки път? Qu'est-ce que ça vous donne? Vous changez chaque fois? Qu'est-ce que ça vous donne de revenir? Ça vous change chaque fois? Oui. Oui, ça me change. De nouvelles rencontres se font. Да, променяме. И всеки път, като дойда, се срещам с нови хора, правя нови познанства. Mais je crois aussi que la Bulgarie est devenue pour moi une sorte de maison de famille. De quoi? De maison de famille. Une maison de famille, tu sais. За мен България просто се превърна като една моя семейна къща. Ces maisons où on retourne une fois ou deux fois par an. Това са къщи, в които ходим един път или два пъти в годината. Et qui contiennent notre permanence. Но които съдържат нашето... Ce qui dure. Постоянство, това, което е в нас. Depuis notre enfance. И което идва от детството ни. Mais qui aussi nous permettent de mesurer combien on a changé. И което ни дава да си направим равносметка колко все пак сме се променили през това време, минавайки. Ако трябва да задам няколко въпроса и за професионалния ви път през това време, откакто не сме се виждали, работите и поставяте доста неща във Франция, видях последно в Британия. En Bretagne. Limoges. Ah oui, Limoges. Видях, да. J'ai fait, oui, j'ai travaillé ces dernières années principalement en France. Последните няколко години наистина основно във Франция съм работила. Et un peu en Belgique. И малко в Белгия. J'ai fait principalement de l'opéra. По принцип се занимавах с опера. J'ai eu la chance de monter un opéra sur Jeanne d'Arc. Да поставя една опера за Жана Дарк. Jeanne au bûcher. Un bûcher, tu sais, c'est un feu, c'est là où elle est morte. Жана на кладата. Voilà. De Paul Claudel a écrit le livret. Пол Клодел е написал книгата. Paul Claudel est un auteur très important pour moi. Той е един много важен автор за мен. Et Honegger a fait la musique. Правили сме музика заедно. Et cette œuvre est courte, 1h15. Това произведение е кратко, час и 15 минути. Et c'est une surprise pour le public. И е невероятна изненада за публиката. Elle a été créée avant la Seconde Guerre mondiale. Създадена е преди Втората световна война. Mais elle n'est pas très connue. Но не е много известна. Et la surprise, c'est que il y a des tableaux. Се състои в това, че има картини. Et certains sont très émouvants. Някои са доста вълнуващи. La mort de Jeanne d'Arc, évidemment.
Очевидно, да, естествено смъртта на Жана Дарк. Mais certains sont très drôles. Но някои са доста смешни. Et certains réussissent à attraper comme ça en une scène ce qu'est la politique, par exemple. И някои успяват в една сцена да хванат момент, който представлява политиката, примерно. Même si on n'est pas un spécialiste de l'histoire française. Дори да не си специалист от френската история, по френска история. Tout à coup, ce moment politique est montré comme une partie de carte. Политически момент е показан като част от игра на карти. Et à la fin de la partie, il y en a un qui dit И на края на частта има един, който казва J'ai perdu, donc j'ai gagné. Загубих, следователно спечелих. Et ça résume assez bien, je pense, malheureusement. За съжаление, това ce qui se passe резюмира добре това, което се случва. Au niveau des gens qui décident pour nous. На нивото на хората, които решават за нас. Има предвид политици. Да, трудно е да задам следващия въпрос, защото... C'est dur de poser la question suivante. Следващия, защото така или иначе виждам, че се интересувате и правите по-скоро коментари за това какво се случва в политиката, за хората, които решават за нас. Даже имаше едно сравнение между един стар плакат на наша дясно-националистическа партия, който е бладисан в кафяво. Ah oui, vous avez lu ça. Oui. И понеже много се впечатлих от това сравнение. J'ai été très impressionnée de cette comparaison. Oui. Каква ще бъде Франция сега? Quelle sera la France maintenant? Oui, effectivement, parce que quand je suis venue à Stara Zagora il y a 4 ans, j'ai été très choquée par les affiches du parti Ataka. От афишите на партия Атака. Parce qu'elles étaient de couleur brune, comme les chemises brunes. Защото бяха кафяви, като кафявите ризи. Et on ne pourrait pas faire, à cette époque-là, on ne pouvait pas faire une chose pareille en France. В тази епоха, по това време, подобно нещо във Франция, абсурдно да се направи. Cette couleur, symboliquement, est associée au nazisme. Този цвят символично веднага се асоциира с нацизма. Au point que quand j'ai vu les affiches, j'ai d'abord pensé que c'était des affiches de théâtre pour une pièce de Brecht. И освен това, първия път като видях тези плакати, аз си мислех, че това са плакати за пиеса на Брещ. Oui, Grand-peur et misère du Troisième Reich, tu sais, les pièces sur la période. Големия страх и... La deuxième, c'était quoi? Grand-peur et misère. Големия страх и мизерията. И Третия райх. Да, и Третия райх. Et alors j'ai demandé à mes amis bulgares, j'ai dit j'aimerais bien aller voir cette pièce. И казах на моите български приятели, много искам да отида да видя тази пиеса. Voilà. Et ils m'ont dit tu peux la voir tous les jours à la télé. И те ми казаха всеки ден можеш да я гледаш по телевизията. Donc voilà, et maintenant en France, on entend. И сега във Франция чуваме tous les jours. Всеки ден. Des choses qui salissent les oreilles. Които направо ти замърсяват ушите. Това е израза на френски. Des mots dont on pensait qu'ils étaient interdits parce que beaucoup trop liés symboliquement au nazisme, tout simplement. За много неща, които се случват и които дори символично се свързват с нацизма. Des mots d'assassin dans la bouche des hommes politiques. Думи на убийци в устите на политици. Donc je ne sais pas ce qui va se passer. Не знам какво ще се случи. Pour nos prochaines élections. На нашите следващи избори. Je pense qu'il va y avoir beaucoup de surprises encore. Но мисля, че ще има доста изненади още. Il y a des outsiders très intéressants. Има доста интересни аутсайдери. Je pense évidemment à Christiane Taubira.
очевидно мисля за Кристиан Добира, qui est notre ex-ministre de la Justice, който е бивш министър на правосъдието на Франция. Une femme déjà. Една жена, вече Une жена, femme de Guyane française, donc noire. черна при това, от et френска глава. extrêmement calme, Изключително спокойна, déterminée, детермини, qui sait ce qu'elle veut. Elle sait ce qu'elle veut. целенасочена, да, знае какво иска. Et qui sait utiliser une culture qu'elle a et qui est brillantissime. И която знае как да използва културата, която има, която е брилянтна. Ça a fait beaucoup de bien d'entendre à nouveau de la poésie à l'Assemblée nationale. Беше изключително приятно да се чуе поезия в l'Assemblée nationale. L'Assemblée nationale, c'est le Parlement. В парламента. Souvent, elle utilisait ça dans ses discours, de la poésie, un extrait d'un Често poète. използва поезия, примерно цитат в своите разговори. Et quand j'entendais ça, pour moi, c'était un moyen de serrer la main à tous mes amis bulgares. И когато чух това, за мен това беше вариант да стисна ръката на всички мои приятели българи. En rappelant que la politique, ça pouvait aussi être fait par des poètes. Припомняйки им, че политиката също може да се прави от поети. Да, това, което си мислех докато говорихте, по какво се различаваме ние останалите хора, хората, които обичат да гледат театър, които правят театър, от хората, които взимат решения вместо нас, т.е. от политиците. De quoi, comment on se diffère, nous, les gens simples, les gens qui aiment regarder du théâtre? Които правят театър, които също. Ouais, qui font du théâtre Творците. aussi. Qu'est-ce qui nous diffère des politiques ou des autres hommes dont tu peux parler? Nous, on sait combien coûte un pain au chocolat. Ние знаем колко струва един круасан. Красен отговор, да. On ne peut pas faire du théâtre si on n'a aucune idée de ce que c'est que la vie. Не може да се прави театър без да имаш никаква идея какво е живота. Dans le théâtre, il y a des concepts, mais ces В театъра има концепции, разбира се, но sont portés par des personnages qui doivent avoir l'air vivants. Но те се носят от герои, които трябва да имат жизнен, жив, истински вид. Ça veut dire que on doit beaucoup regarder les gens qui nous entourent et beaucoup s'intéresser à eux. Тоест, трябва да гледаме много хората около нас и да се интересуваме много от тях. Et ça, c'est une grande différence avec les politiques. И това е голямата разлика с По-скоро политиците. дори абсурд, защото пък те взимат вместо нас решенията, нали така? Ouais, ce qui fait l'absurde, parce que c'est eux qui prennent les décisions à notre place. Oui. Да. Дали ни познават, да. Това също е въпрос. Il y a une manière en France de systématiquement mépriser ce qui est de l'ordre de l'idéal. Във Франция има една такава тенденция да се мрази всичко, което е в реда на идеалното. Сферата на De la part des politiques. От страна на политиците. Le mouvement Nuit debout, vous avez sûrement un peu entendu parler de ça pendant de sa Nuit debout, comme si la nuit était levée. Qui a eu lieu pendant plusieurs mois à Paris, sur la place de la République. Toutes les nuits, la place était occupée par des gens qui discutaient, des jeunes, des pas jeunes. Ça s'est passé quand? Ça s'est passé entre mars et mai de cette année. Между март и май в Париж, там на quelle place? Place de la République. На площада на Републиката имало Nuit debout, което ще рече будна нощ. Будни нощи, да. И хората са се събирали, за да дискутират, възрастни, не толкова възрастни и млади, всякакви, за да говорят за политика. Ce mouvement a été très méprisé par beaucoup des hommes politiques en disant c'est pas sérieux. Това движение беше доста ненавидяно, ако мога да се изразя така, от политиците. Нали? Това е някаква глупост, която се случва.
Et ça m'a rappelé ce que j'avais vu à Sofia. А на мен това ми напомни това, което съм виждала в София. Avec Dance With Me, avec ce mouvement incroyable qui a tenu le coup pendant plusieurs mois. С това събитие в София, което е било Dance With Me, Да. Танцувай с мен. По времето на протестите срещу Певски, да, и правителството на Орешарски. Да. Alors, les hommes politiques, les gens de pouvoir disent c'est rien ça. Отношението на политиците, това е нищо, нали? Et moi je crois pas. Обаче аз не мисля така. Je crois que la vie justement est à cet endroit-là. Вярвам, че живота е именно на това място. Много, много искам да е така. Много бих искала и аз така да вярвам. Je veux trop croire la même chose. C'est Jean Jaurès qui disait Жан Жорес казва, le courage, смелостта c'est de comprendre le réel е да се разбере настоящето, реалността et d'aller vers l'idéal. и да се върви към идеалното. Страхотно. Как една жена успява да пробива в режисурата? Има ли такъв момент? Comment une femme arrive à mettre son chemin comme une metteuse en scène? C'est plus dur pour nous. По-трудно е за нас. Както може би и за всички останали професии, не знам. Comme dans toutes d'autres professions. Oui. Да. La première chose, la plus importante, c'est de compter. De compter? De compter, de connaître les chiffres, de savoir... Първото най-важно нещо, това е да можеш да броиш, да знаеш цифрите. En France, il y a maintenant un organisme qui fait des pourcentages sur la présence des femmes dans les différents métiers. В Франция сега има една агенция, която прави проучвания за това колко жените представляват дадена професия или участието им в дадена професия. C'est très important parce que ça peut nous permettre de renoncer à la culpabilité de ne pas réussir. C'est très important. Това е много важно, parce que ça peut nous защото permettre това може да ни позволи de renoncer à la culpabilité да се откажем от вината, de ne pas réussir. че не сме успели. Je suis une femme, je Аз съм présente un жена, projet, представям проект, on me dit non. казват ми не. Première réaction, Първа реакция, mon projet est mauvais. проектът ми е J'ai pas assez лош. travaillé, Не je съм vais travailler работила plus. достатъчно, ще работя още. On peut toujours travailler plus, c'est bien. Винаги може да се работи още, това е Mais- добре. Mais c'est bien aussi de savoir que Но също така е добре да се знае, че 30% seulement des spectacles sont 30% faits par des от femmes en France. спектаклите във Франция са направени от жени. Само 30%. Et 30% И 30% ne correspondent pas à 30% du budget global des spectacles. Не отговарят на Това не означава, общия че имат дан, същия 30% бюджет. Да. Да, не C'est отговаря на beaucoup moins бюджета. d'argent. Доста по-малко пари са също Les така. conditions de travail sont beaucoup plus difficiles. Условията на работа са Moins доста de temps. по-трудни, по-малко време. On demande aux femmes de faire forcément des spectacles pour les enfants. Изключително ги карат да правят спектакли за децата. Bon, moi, j'aime bien faire des spectacles pour les enfants. Аз обичам да правя спектакли за децата. Cependant, Същевременно on en profite pour vous catégoriser, pour vous mettre dans une се petite boîte. възползват, за да ви категоризират, да ви сложат в една малка кутийка. Donc, si vous faites des spectacles pour des enfants, ça va être très dur de faire d'autres spectacles que des spectacles pour les Защото в enfants. един момент, ако правите спектакли за деца, ще ви е много трудно да имате време и да се занимавате с друг вид спектакли. Lacan, le psychanalyste français, disait Lacan, c'est son nom. Да, Лакон, C'était un psychanalyste français. психоаналист френски, казва, La femme n'existe pas. жената не съществува. Et c'est vrai, la femme n'existe pas. Il n'y a pas une femme comme ça. И това е вярно, няма една жена и така някъде. Chaque femme, Всяка comme chaque жена, homme, както всеки мъж, doit pouvoir faire des choses трябва да може différentes, да прави различни неща, être des choses différentes. да бъде различни неща. Mais maintenant que je suis vieille Но сега, когато вече съм стара et sage, и мъдра, je pense que la priorité pour nous, мисля, че приоритетът за нас c'est vraiment de renoncer à cette culpabilité.
е наистина да се откажем от тази виновност. Чувство за вина, че това чувство проблема е за у нас. вина, да, именно. Добра рецепта. Бон рецепта. Отказвате ли се от идеята, че от това нещо може да станете богата? От тази професия? Refusez de l'idée que de cette profession vous pouvez devenir riche. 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 Имам предвид да печелите пари, de gagner de l'argent, да бъдете спокойна за бъдещето си, да ги трупате, да спестявате. De ramasser, d'en faire du tas, de se sentir calme pour ton avenir. Je ne suis pas pauvre. Аз не съм бедна. Je veux dire... Аз не казвам, че си... Аз не казвам Non, je veux dire... Да, но аз искам да кажа, че живея в Париж. Des gens pauvres, j'en vois tout le temps. Бедни виждам постоянно. Parfois, effectivement, l'argent qu'on nous propose... В действителност понякога парите, които ни се предлагат, parfois c'est vraiment trop peu. Са много малко. C'est trop peu. Прекалено малко. On est obligé de demander aux acteurs d'amener leurs vêtements. Принудени сме да молим актьорите да носят от вкъщи дрехи, примерно. De payer leurs déplacements. Или да си плащат предвижванията за спектаклите. Ça, c'est trop peu. Това е много жалко. Et parfois, c'est trop. И това е малко, но същевременно и много. Нали, може да кажеш, да, нищо не е, ще го платя този път, но все пак е много. Je n'ai pas d'ambition de devenir une vedette ou de devenir Нямам riche. амбициите да ставам звезда или някой, който е много богат. J'espère que... Enfin, je préfère ne pas avoir trop à m'inquiéter pour l'argent. Предпочитам да не се притеснявам много за пари. Bon, il y a des années où je ne m'inquiète pas et puis des années où je m'inquiète. Има години, през които не се притеснявам и години, през които се притеснявам. Mais définitivement, ce n'est pas le plus important. Но определено това не е най-важното. Да, non. Поне до толкова да имаме пари, че да не се налага да правим компромиси, да... Au moins d'avoir autant d'argent pour ne pas faire des compromis et pour ne pas les penser, quoi. Alors, moi, j'ai une grande chance, c'est que je suis professeure au Conservatoire national supérieur de musique. Аз имам голям късмет, защото съм преподавател в Националната консерватория по музика в Париж. J'ai un salaire de prof. Имам учителска заплата. Et surtout, j'ai un laboratoire de professeur. И също така имам лабораторията на един учител, нали, имам базата, където да работя. Donc je ne fais pas de compromis parce que quand on me propose quelque chose de pas intéressant, и когато ми предложат нещо, което не ми е интересно, je dis bah cette année je vais manger des pâtes. Тази година ще ям спагети и паста. Mais je ferai plus de projets avec mes étudiants. Но ще правя повече проекти с моите студенти. Това е изключителен лукс. Завиждаме. C'est un luxe exceptionnel. C'est clair. Да, ясно е. Следващия проект какъв ще бъде вашия? Ton projet prochain, ça sera гори отвътре. Ton projet perso, qui te brûle, qu'est-ce qui te brûle? Alors, j'écris, je voudrais écrire plus. Бих искала да пиша повече. Je suis en train d'écrire je travaille beaucoup sur les contes. Работя много върху приказките. Pour des livrets d'opéra. За да ги поставям като опери. Et je suis en train de... J'ai fondé un quatuor. C'est quoi? Un quartet. Каза, че основала квартет. Avec harpe. С арфа. Flûte. Флейта. Violoncelle. Виолончело. Et voix. И глас. Que des filles. Само момичета. Et elles travaillent que sur le conte. И те работят само върху приказки. Le compositeur est un homme. Композитор е мъж. Mais il est seulement invité. Но той е само поканен. Et on écrit une version de la Belle et la Bête.
И пишем версия на Красавицата и звяра. Où c'est la bête qui raconte. Където звярат е този, който разказва. Et c'est un projet qui s'appelle La Chambre Bleue. И това е един проект, който се казва Синята стая. En hommage au salon de Madame de Rambouillet au XVIIe siècle. В чест на салона на госпожа Рамбуе в 17 век. Прекрасно. Къде го поставяте? Къде Вилмите могат да го Лу. видят хората? Où les gens pourront le voir. Eh bien, on va créer le premier spectacle au château de Rambouillet. Първия спектакъл ще го направят в замъка на Рамбуе. Благодаря. Мерси. Желая ви успешно продължение на стажа в България. Аз ще чета разказите от България. Je vais lire les récits les racontes, да, разказите от България. И се надявам да ви видим отново тук. Et on espère vous revoir. Moi aussi, j'espère vous revoir. Аз също се надявам да ви видя. Още повече, че следва и фестивал април месец. За който всъщност започнахме да говорим. Oui. 28, 29 et 30 avril. 28, 29 и 30 април. Bonjour. Merci à vous aussi. Продължаваме сега след рекламите с още един човек на духа. Това ще бъде Стефан Стефанов, преподавател по богословие в Тракийския университет в Стара Загора.